Академията на Фортисимо е част от Фортисимо фамилия. Началото беше поставено с проекта ни Дворжак в Америка, където проследихме отблизо как Дворжак е създал своята 9-та симфония из новия свят. Докоснахме се до афроамериканските госпели и индианските напеви, които са повлияли на композитора при създаването й. Портрет на Чайковски също ни даде различен и задълбочен поглед върху 6-та симфония на руския композитор. В този проект успяхме да надникнем в мислите и емоциите, които са били движещата сила при написването й. Самата същност на плана на симфонията е животът. Първата част – само импулсивна страст, увереност, жажда за действие. Финалът е смърт, следствие на срив. Вивалди и Монтеверди ни доближиха до по-далечните като време композитори, които са в основата на съвременната класическа музика и опера. Произведенията като Коронацията на Попея на Монтеверди се изпълняват толкова рядко в България, че проектът се превърна в истинско бижу. На 29 май предстои и заключителния концерт за този сезон на Академията ни – Моцарт в Прага. Този път сме избрали един светъл период от живота на композитора, който е свързан с бохемската столица Прага. Също така ще спрем вниманието си на една не толкова позната симфония на Моцарт, 38-та му, наречена още Пражка. По традиция, заедно с колегата ми Владимир Пенев, ще ви поведем в мултимедийно пътешествие из живота на Моцарт. Ще имате възможност да чуете арии от оперите Дон Жуан и Сватбата на Фигаро в изпълнение на Ралица Ралинова, Валерий Турманов и Пламен Кумпиков. А за финала ще се насладите на симфония номер 38 Пражка в изпълнение на Софийска филхармония под диригентството на Максим Ешкенази. Заповядайте, очакваме ви!